Те са двойка и в живота, и на сцената. Затова е ясно, че между тях прехвърчат молекулите на щастието ендорфини. Веси Бонева и Яви прибавят и малко ноти в семейната си идилия, така да се каже. Нека да чуем. Ендорфини в летен прах, този ритъм си избрах и на музика заспах. Смея се на сън без глас, следвам знаци в захлас, питам му, че се разбрах. Намирам забравена врата, в миг отварям сетива. Съдбата ни води у дома, без да знаем за това. Смесвам цветове в дъга, пия капки от дъжда. Появява се луна. Тичам бос по брега, преоткрих древността. За любовта си на им Дариел и амбициозните планове за новата година ще си говорим сега с Веси Бонева и Яви. Здравейте! Семейство, здравейте! Добро утро! Добро здравейте. Утро! Добро утро! Харесаме. Ама всички сме как? Кой ви мача вас двамата? Жената или мъжа в къщата? Кой избира? Жената е водещия стилист, както и във видеото, така и в живота. Благодаря, Яви. Всъщност, ние видяхме една семейна продукция. Може да се каже, да. Кой каква част от работата изнесе? Веси е музата на тази песен. Когато я чу за първи път, тя каза, това е любимата ми песен и направи всичко възможно месеци наред да ме мотивира да я реализирам, така че песента да добие този вид. Защото тя беше чернова. И Веси каза, аз няма да те оставя, докато тази песен не излезе на повърхността. Овен. Типичен женски овен. Благодаря. Какво се налагаше да правиш, защото той каза няколко месец. Какво се налагаше да правиш? Значи той дълго време работеше по аранжимента, тъй като сметна най-добре този път за себе си да го направи лично със своята китара, със своите пръсти, със своето настроение. Обикновено така включва професионалисти, музиканти, които са страхотни музиканти, негови колеги. Но сега се мотивира да я направи сам. И аранжиментът е страхотен според мен. Поздравления за което. Да, освен това го накарах два пъти да я припее, защото не ми харесваше. Mm-hmm. И му каза, докато не ме докосне в душата и сърцето, така както съм те чувала, че я пееш на живо, няма да те оставя на мира. Така че ето, Яви беше измъчен. Mm-hmm. Доста емоционално. Закара го на морето и го изрежисира също. Всичко, да. Абсолютно цялата идеология, история, покрай клипа, момичето, което ето както вижда тези красиви кадри, танцува и около него, и солниците, бургаските. Яви, разкажи ти повече за... Спомням си как Веси седна на едно кафе с Листи Химикал и начерта цялата история. Корабокрушенеца, който бива намерен в рибарско селище от дъщерята на рибаря, загубил си я паметта, те го прибират, той си възвръща паметта постепенно, виждайки китарата, която е прашасала в един ъгъл. И всичко това е изиграно от Теди Мудева с цялата режисьорска подкрепа на Веси. Просто стана един шедьовър според мен. А откъде се знаете с Теди? С Теди сме участвали в предаване преди 6-7 години, едно от предаванията телевизионните. И оттам я познавам. Когато каствахме, така да се каже, образ за дъщерята на рибаря, в един момент просто тя изплува в моето съзнание, обадих и се по телефона. Теди се отзова с цялата си любов и интерес и вдъхновение. Да чуем тя какво има да добави. Супер! Теди Мудова, Мис България 2018. Яви, благодаря ти за възложената толкова красива и нежна женска роля. Наистина много се радвам, че си видял подобни качества у мен и че си преценил, че аз съм най-подходяща за нея. Много ми се иска да ви разкажа някоя забавна история от заснемането на клипа, но докато всички се забавляваха, мен ме ядяха комари и просто по краката ми нямаше вече свободно място, което да няма охапвания. Опитваха се всички да ме спасят, а утани, пръскала, не. Само ракията на моряка на моят баща в клипа ме спаси. Друго забавно.
Единият от видеографите ни се събу по бельо, когато снимахме последната сцена на Солниците. И така му беше удобно. Няма значение. Екипа беше адски готин. Всички се сработихме много бързо. И крайният резултат е страхотен. Кой как е снимал, кой какво го е хапал, кой какво го е боляло, изобщо няма никакво значение. Важното е, че работата е добре свършена. Проекта заслужава много успехи и не само този конкретен проект. Яви, заслужаваш много успехи и аз ти го пожелавам от сърце. На всички останали един хубав уикенд от мен. Много усмивки и много позитивна енергия. Благодарим. Ето за това става въпрос. За тази енергия. Видеографите се събличат по бельо, разбрахме. Това е положението. Комарите хапат. Накарахме за първи път да нагазят в Солниците, което не е лесна работа, между другото са доста хлъзгави. Не са дълбоки, но вървиш в една... То е сол, която се превръща вече в тази, която ние познаваме, но вътре е като тиня. Червена тиня. И реално е... Не е много приятно изживяване. Да. Да, да. Тези... А Теди облече моите дрехи от нецъфнали рози, тъй като, нали, ви разказах, че бях стилист. Освен, нали, цялата концепция за клипа, но толкова красиво и стоят. Някакси намерих смисъл тя да продължи това облекло дори в този клип. Много са хои тук кадрите в Солника. Прекрасни са. Ние отложихме оригиналния ден за снимки за този, който беше с най-правилната климатична условия. Аз само да кажа, този куп, който се вижда, е изобретение на Веси, да, която каза: искам стъклен куп, искам лично вие го да сте стъпни аз на него. И ние следвахме безпрекословно тези упоказания. Да, да, ние си изюркала Яви да направи това парче, а ти от доста време самата ти не си пускала нищо твое. Ами да, това не значи, че не правя музика. Даже напротив, просто периода в моя живот в момента е в осмислене на същността му. Дори за това, което Яви пее в момента. Съдбата ни води до една малка стая с тишина. Нали, всички тези толкова докосващи думи в мен резонират като камбана, и тъй като ето, зрителите не знаят, но снощи загубих баба си, моята прабаба Величка, която толкова много обичам. Благодаря. Вие знаете, аз дори съм била тук, поздравявала съм в ефир. Баба Величка вече не е на този свят, но е при мама, при най-светлите съм сигурна същества на този свят и ще тръгна по пътя си, по вечния си път. И продължаваме напред. Аз наистина в момента, приглъщайки цялата тази емоция, знам, че ще я вкарам в изкуство и това ще стане и ще се случи в най-близко време. Да, прилича, много удари на съдбата са ти се събрали. Такъв период. Да, и за мен, и за сестра ми, и за нашето семейство. Загуби, да, и майка си. Тежко е, но... Наистина, преосмислянето на живота в такъв момент е толкова ключов момент за това, че всъщност, да, ние страдаме, но какво е страданието, какво е живота, какво е смъртта, нали? Това са тези въпроси, които вълнуват всички. Отговори, да. Какви отговори си даваш? Ами отговорите са много вдъхновяващи и те са, че няма такова нещо като смърт, няма такова нещо като край. Дори напротив, чувствам се много по-силна, чувствам се много по-закрилена сега. Чувствам се, заедно с сестра ми много често в момента разговаряме по тези теми и усещаме присъствието на тази енергия, която вечно ще ни закриля и ще бъде с нас. Дори по-силно. Така че... Яви, ти как се опитваш да я подкрепиш, нали, да бъдеш наистина най-трудните? Аз съм възхитен от Веси. Аз съм възхитен от нейната вътрешна сила, от това как тя стоически преминава през тези периоди. Те се натрупаха наистина няколко един след друг. И силно се надявам, че моето присъствие и това на нашия син Дариел и дава една огромна сила, върху която тя да стъпи и да може да преработва цялата тази емоционална информация. Просто аз съм наистина възхитен съм от силата, с която тя посреща тия събития. Освен това, Веси, тъй като аз се наблюдавам и като артист отблизо, тя ще преизгрее съвсем скоро. Знам какво носи в себе си като артистизъм и нещата, които подготвя, така че скоро ще избухне в кавички. А и този емоционален заряд, който ни носи живота в неговите измерения. Нали, и трагически... Да. Трагически измерения, действително дава на един творец много повече сила, особено след като го вече
премине и го осъзнае ли това нещо? Просто така е време за преосмислене, така да се каже. И вдъхновението, което получавам от моето семейство, моето всичко, е наистина най-ценното, което... Виждаме го ударил. Той на колко стана? На 2 годинки и 4 месеца. Приказва ли напрекъснато? Какво прави? Тича ли? Вече говори на български, на английски, баща му започна и на португалски, на испански. Викам, съвсем ще го объркаме това дете, на къде отиват нещата. Страхотен е, вече доста артистични така изяви, естествено, започва да придобива. Разиграва, между другото, етюди. Вие знаете, че аз, озвучавайки най-големите филми на Дисни, вкъщи непрекъснато се разиграва Frozen, Olaf, Encanto, въобще... Вече... Любими роли има ли си човека? Вече да, Олаф. Олаф? Да, в момента Олаф е този, да, който е насочен от цялата дима. Олаф, мами, Олаф! Така, и разбирам, че е виновник за нещо, което предстои да видим, чуем скоро. И пипнем. Вички виновник, той е вдъхновение. Повечето от песничките в предстоящия ни детски албум действително биваха извлечени от битови ситуации, като влизане в банята, преобличане. Тоест нежелание да се влезе в банята. Нежелание. Но вече и как да го преодолеем? Да, точно така. Как да го разиграем? Но вече така написахме с тези детски песнички, които ще излязат след края на месеца, февруари, дай Боже. Едни химни на основните движения в гледането на дете. Влизане в баня, хранене, преобличане. Този детски албум и платформа Малките за нас е нещо изключително вълнуващо и считам, че цяла България ще бъде така зарадвана и привлечена от това. Надяваме се, яви, да. Ма той тук е сега, той къде е сега тук? Той в момента е в Летния театър Бургас и танцува с... Страшен танцор. Някакъв ентертеймент, който се случва. Много хубав кадър. Имитира. Как той седи така напред от плани отзад. Година и 8, примерно. Браво. Семейство на добър час ви се пожелава успех. Обичаме ви. Любовта и много сили веси за преминаване на всичко. Добрата новина е, че нашите близки са на по-хубаво място. Точно така. И всъщност за тях това е по-добре. И трябва да се молим. И да сме благодарни. Благодарим. Вижте какво следва в предиобед след едно кратко прекъсване. Една лейди, която разбира от бизнес и етикет. Историята на младата професорка Даниела Илиева. В минутите за мода с стилиста Антония Йорданова. Как да носим кожа и да различим естествената от изкуствената? Музиката.